силата на летящия огледал ще опитам да направи reverse entry. Окей, почти нямаме... нямаме фар. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес, в днешния епизод, искахте да видите нещо малко по-леко. Малко по-леко. Добре. Окей. Малко по-леко. Добре. Ето тук. Ето тук се намира лекото. Днес ще правим тази Mazda MX-5-Miata. Това е един чудесен лек автомобил, който е изключително лек. Лек автомобил, който е изключително лек. Да. Да. Какво значи лек автомобил? Лек автомобил значи кола, която е способна да взема завой изключително бързо и изключително стабилно. За разлика от някой голям кораб, като например GTR R35, който е близо тон и 800 кг. Това нещо е по-скоро към тон. Да, това е горе-долу половината тегло. Но нека видим какво представлява това нещо, какви апгрейди има по него и колко добро може да го направим. Като начало, както винаги, започваме с носа, с предната броня. Виждам, че имаме някакво избора. Предполагам, че те са мъничко, защото е сравнително нов автомобил, но с тия съм бъбрил, нека видим какви са опциите. Това изглежда интересно, окей. Рейстайл бъмпър и това са само двете опции, окей. Знаете ли какво? Нека директно прескочим към бодикитовете, защото усещам, че това е една кола, на която ще отива един грамадански бодикит. Да. Това е интересен дизайн и също така единствения. Няма да бързам да го слагам все още. Нека видим какви капаци има. Имаме това нещо, което мисля, че е директно взето от Евото. Поне така прилича. Поне на онзи капак прилича. Така, имаме това нещо, което пак това прилича се едно е директно взето от Евото. Какво става тук? Ghost? Какво сте направили? Май сте объркали нещо. Добре, имаме два избора за капаци. Да видим какви остри работи има. Острите работи винаги са на почет. Holy moly! Това не знам какво е. Кажете ми в коментарите какво е това според вас. Според мен това е една чиния просто. Е така забита отстрани. От тези квадратните. Дето сервират суши в нея. Добре. Това са двата вида остри работи, които може да сложим. Имаме някакво сплитера, предполагам. Сериозно? Защо сплитерите са наобратно? Това е странно. Добре, имаме някакъв сплитер, който продължава, имаме карбонови маси за ядене, за пиене, за пикник, за пикник и това нещо, добре, това изглежда добре. Сега съм си набелязал някакви части, нека никакви и предни калници има. Така, имаме това нещо, което е леко изнесено. Не е леко, ами много изнесено, имаме това, което е небоядисано. Окей, поне имаме някакви избори, имаме избори за огледала, сътезателните и знакалниците, както обикновено. Какви сайдскъртове има, holy moly, това е един грамадански праг. И единствения също така. На задните камници предполагам, че имаме същите избори, да. Колко предвидим, колко лесно да го предвидим, добре. Трънклит, имаме трънклит, бе. Имаме това нещо, което маха на тенката, сериозно. Когато имаш твърде много опции. Задни брони, нека какви задни брони има. Но това нещо, което не ми харесва нещо. Няма да го слагам. Няма да го слагам наистина. Добре, да видим какви дифузиори има поне. Това е интересно изглеждащ дифузиор. И може да си видим горивния резервуар ето там. И това е всичко, което имаме за дифузиори. Не видим какви ауспуси има. Окей. Това е един гигантски ауспух. Това е... Този ауспух е като тръбите на първосмогачките. И... Добре. Нашия регистрационен номер е готов. Въпреки, че не може да се чете по абсолютно никакъв начин. И забелязвате ли какво случва в долния ляв ъгъл? Ага. Отново нямаме пари. Отново нямаме пари. Много добре, а? Добре, ще изкарам предните и задните гуми и ще я снижим максимално. Това е изключително широк стенс, просто погледнете за какво става въпрос и знаете ли какво мисля да променя и огледалата? Малко се чудя, искам да изпробваме тези неща, поне да ги видим как изглеждат. Изглежда като, не знам, като... Вижте колко е широка предницата в сравнение с задницата, изглежда малко като жала. Не знам всъщност на какво ме прилича, обаче ме прилича на нещо. Ме прилича на нещо странно. С тези огледала отпред. Знаете ли какво? Оставяме ги. Оставим ги и така просто за базик.
но няма да оставя фабричните джанти, защото те със сигурност трябва да бъдат променени. Просто няма как иначе. И ако мога да си намеря един хубав, готин чифт джанти, ще бъде много добре. Мисля, че тук още открих възможно най-странните джанти. Нека ги видим. Това представляват нашите джанти. Не знам, изглеждат малко странно, но смятам, че си пасват с по-състезателния изглед на самата кола. Тази, сега ще ги оставим, но може би ще им променим цвета, също така ще им променим гумите този път. Ще сложим какво, може би някакви Toyota или не. Нека сложим Speed Hunters. Speed Hunters обаче стречнати гуми, ако имаме ето тук. Идеално. Как изглежда това? Не изглежда никак зле. Ще сложим същите гуми и отзад. И просто тази кола усещам как след малко ще запърлича една повърня, след като съм готов с нея. А това не трябва да бъде причинено на една мията, защото мятите са страхотни. Мятите са леки, мятите са страхотни. Но знаете ли какво? Ще променим спирачните дискове, ако може изобщо да ги видим. Ще сложим ето тези неща. Просто за себе си да знаем, че сме ги променили. Да имаме ето това чувство за вътрешна удовлетвореност. Така, сега ще сложим ето това и сме готови. Окей, супер. Сега, да видим какви дизайни има от господата в комьюнитито. NVIDIA. Багайте от тука. Това е AMD юзър. Тук ще намерих ето този изключително интересен дизайн на човек от комьюнитито, който го е публикувал. Но смятам, че дизайна му изглежда феноменално и ще го използвам на тази колица. Но нещо, което забелязах. Нещо, което забелязах е, че задните ригуми са по-навътре, отколкото трябва да са. И не може да ги изнесем повече. Защо Need for Speed? Защо го правиш? Искам задните гуми да излизат просто на километър извън колата. Защото това е дрифт кола. По принцип. Въпреки, че няма да е много дрифт, ще е по-скоро грипава. По-скоро грип колица. И сега може да махнем това нещо тук, нали? $441 да го махнем. Я бягай бе, я се скри. Добре, няма си губим време с това. Нека директно да пристъпим към перформанс апгрейдите. Тази кола фабрично идва с 155 коня, което наистина е сравнително малко, но предстои да оправим тази грешка, като добавим shit ton просто конето така, под капака. И с целта ще са ни нужни доста парички, затова ще трябва да кажем чао-чао на господин Skyline, ти беше страхотен Skyline, но мята мафия... Мята мафия и за целта ще трябва да апгрейдим това чудовище ето тук. Това свръх лекото чудовище и да видим какво може да направим реално. Оп, обърках менюто. Добре, вече сме в апгрейд менюто и е време да макс апгрейдим всичко. Така че нека започнем от филтро, 164 коня. Интеркулеро, не знам кой ще интеркулваме, обаче сме 184 коня. Вече сме на 200 и... продължават да растат тези кончета. Трубото, както винаги, ще го оставим за накрая. Запалителна система. Добре, не знам как това ще дигне някакви коне, обаче да видим все пак какво ще се получи. Блоко, блоко все още не дига кой знае какви коне. Само 80 коня, само. Имам предчувствието, че това ще е една от колите с по-малко от 1000 коня. Те не са доста в Need for Speed, но да. 484 коня. А сега, без блоки турбо. Но какво ритро да сложим? Знаете ли какво ще сложим? Action Refill. Така, вече 0 да стоя за 2,8 секунди. Просто луди характеристики ето там горе. Добре, диференциал. Също как гуми. Нека сложим примерно ето тези грип гуми. Окей, това са гумите. Спирачки. Окей, вече сме готови с апгрейда. Сега може да дадем Default Enchiladas на тази малка мията и да видим какво ще се случи. 600 коня с първото турбо, окей, това не е бая. Но 747 с последното. Така, кола определено ще изложим турбо, обаче все пак, това са бая коня за 4 цилиндров двигател. Добре, кой турбочарджер да си изберем? Ще изберем ето Би турбочарджер, не съм го използвал много. Значи няма най-добрите характеристики, но все пак, нека изпробваме малко различни турбота, да им чуем звука. И да сложим ли блок? Имаме ли нужда от блок?
Всъщност, блока доста не помага, така че нека директно сложим блока. И само не ми казвайте, че това... Окей, помислих, че един от предните блокове е по-добър. Очевидно този е по-добър, поне за максималната скорост. Но, Elite it is. Добре, сега всичко е готово. Искам да променя само спирачките, защото не се връзват с цялостната цветова схема на това нещо. Ще сложим стоп текове за спирачни апарати. Обаче сложим примерно те, по-масивните. Да, ще ги сложим тях. Също ще направим и отзад. Ето ги, стоп тековици. И с това мисля, че нашата мията е почти завършена. Всъщност, какво се сетих? Ако мога да избера тук самото джанта, искам да пробвам да му променя цвета по средата. Не знам как изглежда това. Всъщност, не. Ще го оставим с сиви джанти. Както си му е реда. Това бяха сивите джанти тук, нали? Да, ето това. Окей, идеално. С това мисля, че нашата кола е почти завършена. Защо не ми ги сложи отпред, бе? Май цъкне нещо, където не трябва. Обаче, много се ядосвам. Като правиш те, много се ядосвам Need for Speed. Вече сме готови. И дами и господа, вече е време да излезем навън. Да видим за какво става въпрос. Къде ще се представи това чудовище. И да го покарам малко. Но при това ще замъглим малко прозорците. Ще ги затъмним, няма да ги замъглим. Да, аз съм ретард и забравя да направя нещо важно. Айме да чуем как звучи тази кола в напълно фабричен вид. Но, хей, на кой му трябва да чуе просто този 4-цилиндров двигател? Не звучи кой знае колко добре, а и... Клас 155 коня, какво искам да очакваме? Атмосферен 4-цилиндров двигател. Добре, нека си пак да чуем как звучи това чудовище с доста повече коня и един чудовищен булов. Окей, не мисля, че това е една от най-добре звучащите коли в играта, но все пак не звучи никак зле. И този блъв, мисля, че е откраднат някои суби. Определено ми звучи се едно откраднат някои Subaru, но това нещо е сравнително пъргаво, поне като го покараме сега. И между другото, исках да изпробвам едно нещо. Исках да изпробвам колата без настройки, някоя по-лекичка, примерно ето тази. И честно казано, не е никак зле. Пак обича да дрифти, но обича да дрифти в правилните моменти и в комбинация с Time Refill Nitro-то, това не е никак зле. Добре, тук можем да направим един по-остър завой. Да, всъщност можем. Окей, това е интересно. Естествено, колата ще е доста по-добра с малко балансиране на самите настройки, но за сега в... Напълно фабрични настройки не е никак зле. Така че, ще направим едно сцене с кола, която има напълно фабрични настройки и да видим как звучи това нещо, а? Окей, нека се телепортираме някъде на мапа, примерно, да кажем, някъде където не сме ходили скоро време. Да кажем, примерно, окей, какво е това? Talk of the Town, окей, нека се телепортираме тук. Без това е Hard Event, не ли за какво става въпрос? Мисля, че най-трудното състезание в играта се казваше Component Parts, ако не е това. Така че, ще проличи кое е най-трудно състезание, когато се малко се пуснем там. Окей, ето ни тук, пред състезанието. Нека видим за какво става въпрос. Трябва да финишираме за поне 2,47 секунди. Нали толкова видях? Толкова би трябвало съм видял. Съм го объркал, ще е малко странно. Склероза. По принцип. Добре, сега да видим това нещо ново ще се пазали, особено когато тръгва. Но иначе не е никак зле самата количка. Честно казано ми хареса колко пъргава е. Това определено допада на моя стил на игра и на каране изобщо. Обичам по-пъргавите коли. И да се размажем във всички колчета, които са там. О, това е един
Това е много як мап, между другото, сега се усетих. Това е наистина много, много як мап. И някъде тук, някъде тук имаше едни много интересни завои. Окей, това защо искаш да се блъсне в мене с това Порша? Това е много лош човек. Иска да блъска миятите. Как може да искате да блъснете с това красиво усмихнато лице? Немай, леко не трябва да се блъскам в мантинелата, обаче тези завойчета, тези завой по-острите са идеални за тази кола. И те малко по-широките, трябва да ударим леки спирачки и падаме в един дрифт, в който не е никак добре да сме, защото губим време. Но иначе самата кола не е никак зле, особено за фабрични настройки, това е много по-добре от повечето коли, които съм правил в играта. По принцип. И директно се размазах в мантинелата отново. Това не е никак добре. Имаме още минута и нещо от самото състезание. Не знам дали ще успеем, но... Ау! След този удар със сигурност няма да успеем. Май се забавихме, бая! Поне идват малко остри завои. Ще може да се наваксаме нитрото. Ако спрем да се блъскаме, ето тук вече би трябвало да променим малко на работи, като например гумите. Тук ако бях сложил примерно дрифтерите губи, нещата щяха да изглеждат доста по-различен начин. Но... Ей, това е мията. Та, това беше всичко от мен, това беше всичко от тази мията. Тази странна мията, която в момента има левитиращи огледала и щупен фар. Но, надявам се клипа да ви е харесало, ако е така, знаете какво направите. Ставите по един палец, запалете този лайк бутон и за вас. Ще видим следващия път. Ако не забравяйте да се абонирате, че да се случат лъжи работи. Да знаете. Чао!